Получаване на електронна виза и виза за Великобритания и кой трябва да кандидатства за нея. Електронната виза замества всички други физически издадени миграционни документи до сега. Трябва да уточним, че и временния и постоянния статут за уседналост са един вид електронна виза. Кой не е необходимо да кандидатства за електронна виза? Притежателите на временен и постоянен статут, които законно пребивават в Великобритания, не трябва да кандидатстват за електронна виза. Кой трябва да кандидатства за получаването на електронна виза? Това са няколко категории хора. Най-вече присъединените членове на семейство, които имат физически документи за пребиваване, като биометрични разрешения за пребиваване, BRP, биометрични карти за пребиваване, BRC, печати по паспортите. Срокът на валидност за повечето биометрични разрешения за пребиваване BRP изтича на 31 декември 2024 година. Тъй като електронните визи заместват BRP, това не означава, че визата ви изтича на тази дата, но трябва да приемете необходими стъпки за получаване на електронни документи. Аз мога да кандидатствам от ваше име и да ви съдействам да се получи електронна виза, ако имате нужда от нея. Ако имате Indefinite Leave to Remain като печат или стикер в настоящия си паспорт, струва се да получите електронна виза преди паспорта ви изтече. Така по-лесно ще може да докажете, че имате право да работите в Обединеното кралство, да наемате жилище в Обединеното кралство, да се връщате в Обединеното кралство, когато сте го напуснали. Отново наблягаме на това, че ако разполагате само с хартиен документ, който показва, че имате Indefinite Leave to Remain, в случая паспорт с печат вътре за самия Indefinite Leave to Remain, ще трябва да получите електронна виза, за да докажете правата си, тъй като след 31 декември 2024 без електронна виза вие не сте законно в Великобритания. Възможно е вече да имате акаунт, ако сте кандидатствали за предварителен статут за уседналост по схемата на Европейския съюз, за студентска виза или по друг повод. В такива случаи е необходимо да потвърдите самоличността си и да добавите електронната си виза към профила. Ако имате нужда от съдействие, моля да се свържете с мен, Атанас Чиков, лицензиран имиграционен съветник към OISC, на имейл atanasachikov.com или на телефон 0044 7786 06 7076.